повечето така по-големи градове на България са равнинни. Освен сега, като се замисля, Смолян, но той се е в приказните дълбоки Родопи. Като цяло неписаното правило за построяването на един град е почвите да са устойчиви, да се намира близо до някой воден басейн и като цяло колкото се може по-далеч от природни стихии. По света обаче има ентусиасти, които са си казали: не, ще направим нашия град в устата на дявола, така, напук. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 града, които са буквално на ръба на оцеляването. Заболя ме устата да го казвам, но все още 40% от хората, които гледат канала, не са абонирани. Какво чакате, бе, хора? Става супер лесно. Натиснете го този червен бутон и подкрепете камбанката, за да ви изпраща известия за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете, които ще ви осигурят отстъпки по сайтовете, както винаги са изписани тук и тук. А пък ако случайно искате да се потопите в света на мистериите, може да вземете някои от книгите ми за България, света или Вселената, както и най-новата 50 невероятни загадки. Линкчета към всички тях оставам долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, кой според вас е най-хубавият град в България? Я дайте едно мнение долу в коментарите. Номер 10. Санторини, Гърция. Всички сме чували за Санторини, едно от най-желаните за романтична почивка места в съседна Гърция, а вероятно някои от вас вече са имали възможността да го посетят. Освен неоспоримата красота на това бяло-синьо място, трябва да знаете, че там се крият някои не толкова известни тайни. Санторини е построен върху все още активен вулкан, който между другото е епицентър на едно от най-големите изригвания в историята на човечеството. Това се е случило преди около 3000 години и се вярва, че именно този взрив е вдъхновил Платон за Атлантида. В наши дни последното изригване е регистрирано през 1950-та, но това не е всичко около Санторини. Учените са по-загрижени за Колумбо, пак вулкан, само че този път подводен, който също е демонстрирал своята сила през 1650 година и вече му идва времето за... Той се намира на едва 8 км от Санторини и ако изригне със същата мощ, то би създал реална опасност за курорта, както и за целия район. Номер 9. Град Гома в Конго. Пренасяме се в Демократична република Конго и по-точно градчето Гома, което не е в кратера на активен вулкан, но пък е много близо до такъв, който е висок цели 4 км и притежава най-голямото езеро от лава на Земята. Това е вулкан Нирагонго и заедно с Нямура Гира са едни от най-активните вулкани в Африка. Двата общо имат над 50 ерупции само през последните 150 години. Кратерът на Нирагонго е с диаметър от около 2 км и е целият пълен с лава. Лошото за града е, че по повърхността на вулкана има доста големи пукнатини, които преминават от върха чак до основата му и така стигат до град Гома, а през тях лавата просто се излива безпрепятствено. През 2002 година поток от лава с широчина от, забележете, цял километър и дебелина от 2 метра се разсипва от езерото и достига до Гома, унищожавайки над 4500 сгради, както и местното летище. Жителите на града естествено са евакуирани, но 147 души загиват и много други са ранени заради вдишване на отровните газове. На 22 май 2021 година отново изригва и предизвиква унищожение. 32 души загиват. Това, ако не е да живееш на ръба, направо не знам кое е. Номер 8. Крако, Италия. Сега ще ви отведа на един призрачно красив град, построен по стръмните склонове на планински връх. Това е Крако и в наши дни е изоставен да се руши под ударите на времето, след като всички негови жители внезапно го напускат. Да видим обаче защо се е случило това.
На пръв поглед може да ви се стори, че Крако е напуснат преди стотици, че дори и хиляди години и че в момента наблюдавате някакви древни руини. Но всъщност хората се изселват едва преди 30 години и то заради опасност от свлачище. Всичко започнало с разкопаване за изграждане на водопровод. Нещата обаче не били правилно сметнати и така подкопали основите на града. Това естествено довело до свлачище и така жителите на Крако трайно напуснали своите високи домове. Градчето се превръща в туристическа атракция, както и локация за снимки на много филми. Затова може да ви е познато. Номер 7. Бандиагара Ескарпмент в Мали. Бандиагара Ескарпмент, или просто Бандиагара, представлява почти 500 метрова пясъчна скала с дължина от над 150 км, превърнала се в гробница на племена. Защо обаче е включена в тази класация? Ами, това е гробницата на племето Догони. И ако сте чели книгите ми, то знаете за странно напредналите космически познания на това племе. Те се появяват от нищото и започват да разказват за Сириус, както и за други звезди, години преди астрономията изобщо да ги открие. Защо Догоните са използвали издълбани пещери за погребение на починалите и защо строят своите селища в скалите? Те разказват, че това е тяхна традиция още от древни времена, която се спазва до днес. Районът става известен благодарение на богатата си растителност, както и висока влажност, но и благодарение на точно тези постройки. Така Бандиагара се превръща в една от най-впечатляващите скали в Африка със своите археологически, но както и географски загадки, които умело пазят своите тайни. Номер 6. Бонифацио във Франция. Бонифацио е най-южната точка на остров Корсика, даващ името и на 12-километровия пролив, разделящ него и северната част на Сардиния. Всъщност, двата острова са били едно в далечното минало, но благодарение на вулканично изригване, ние ги познаваме като два отделни. Вулканът всъщност е оставил огромни гранитни скали в тези тюркоазни води. Градчето е кацнало на тесен варовиков полуостров с дължина от около километър и 600, който е успореден на брега и, естествено, образува малко търговско пристанище. Морското дъно в областта е усеяно с останки от пиратски кораби и древни плавателни съдове, което го прави направо мека за водолази и изследователи. Според легендата, именно това е локацията в Одисея от Омир, където Одисей се сблъсква с племе гигантски канибали, но за щастие успява да избяга. Тук виждаме и стълбището на крал Арагон Алфонсо V, което включва 187 стръмни стъпала, издълбани точно под 45 градусов ъгъл в скалата. Тази легенда пък разказва, че е било построено само за една нощ по време на неуспешна обсада на Бонифацио през 1420 година, но най-вероятно е направено от жители, за да събират прясна вода. Неусетно стигнахме до средата на днешната класация, където дойде времето да проверя дали случайно не сте забравили да чукнете палеца нагоре. Давайте бързо по един лайк в подкрепа и да продължаваме, защото ни очакват някои градове с очевидно доста смели жители. Номер 5. Понт-ен-Руянс във Франция. Сега отскачаме до Франция, за да ви запозная с полуизоставените къщи на Понт-ен-Руянс. Съжалявам, френският ми е доста зле и сигурно звучи като нещо от сорта на Пон-ен-Руйон. На екраните си виждате реални домове, построени през 16 век, буквално висящи на ръба на скали. Сградите са нарочно построени така, с цел максимално усвояване на платото. А вие си мислихте, че съвременните постройки са сгъчкани и няма никакви междублокови пространства. Я ги вижте тези. Понт-ен-Руянс привлича много туристи и къщите са обявени за исторически паметници още през 1944 година. Някои от тях имат тоалетни, изнесени над реката, представляващи просто дървени дъски с дупка в средата
и намиращи се на десетки метри над течащите води. Сигурно се сещате къде отива всичко. Днес, естествено, те са преправени, за да няма замърсяване. Номер 4. Кастелфолит де ла Рока в Испания. Това селце е някак си кацнало на върха на тънка базалтова скала в Каталуния, Испания. Издига се на 50 метра височина и е буквално 2 къщи широко. Скалата се е образувала в следствие на вулканична дейност и наслагвания от лава, но е дооформена от водна ерозия, причинена от близката река. Самите къщи са направени предимно от, познайте какво, вулканични камъни. Построено е в средновековието и се състои от тъмни тесни улички, което е неизбежно, имайки предвид локацията. Тя обаче му дава преимущество при защита по време на войни. Населението в момента е от около 1000 души, но има и модерна част с хотелски комплекси и басейни, както и други модерни благини. Особената му локация и енигматичността му за външни хора го прави една от най-известните и фотографирани атракции в цяла Испания. Номер 3. Сетинел де лас Бодегас в Испания. Ако се притеснявате от падащи скали или пък имате клаустрофобия, то следващото градче изобщо не е за вас. Сетинел де лас Бодегас е буквално вграден и похлупен от огромна скала. Това е малко градче в Испания с население от около 3000 души. Къщите са построени под естествената шапка на гигантски скали, вместо върху тях, както другите народи предпочитат. Скалата дава сянка и постоянни температури през цялата година. Но няма как да не спомена и усещането от надвиснала опасност заради падащи покриви. Въпреки това, мястото е силно посещавано не само заради подчертаната си причудливост на архитектурата, но и заради уникалната си кулинария. Смята се, че тази архитектура идва от маврите, защото това е типично за арабския начин на живот. Както си ходиш по открита улица, изведнъж стигаш до място, където скалата излиза от покрива на къща и преминава отсреща, оформяйки естествен таван. Номер 2. Ал-Хаджар в Йемен. Ал-Хаджар в Йемен се състои от огромни многоетажни къщи, направени от масивни каменни блокове, добивани от близките кариери. За времето си те са били истински небостъргачи, но най-предизвикателното е, че са построени на ръба на отвесна скала. Населението е от около 2000 души, а самото селище е разположено на 1850 метра надморска височина. Основната цел на тези древни домове кули било естествено настаняването на жителите на Ал-Хаджар, но както и защитата им от вражески сили. Масивните небостъргачи са построени близо един до друг, нямат прозорци в долната си част и всъщност се сливат с планините, което дава допълнителна гаранция за безопасността им. Заради локацията си, районът се радва на обилни валежи, а оттам на силно развито земеделие, както и добре изразени терасовидни полета. Една от най-важните сгради в Ал-Хаджар е дворецът Дар Ал-Хаджар, който представлява 5-етажна сграда с 35 стаи и в момента е превърната в туристическа атракция. Номер 1. Янджин в Китай. Завършваме нашето своеобразно пътешествие с Янджин в Китай. Известен още като най-тесният мегаполис в света, той е построен около коритото на река Нангси и е сгушен като в сандвич от планините наоколо. Градчето Янджин в най-тясната си част е само 30 метра, а в най-широката 300. Но особеното тук е, че няма много мостове. Самите сгради са построени върху високи основи, които да ги предпазват в случай на наводнения. Не знам за вас, но на мен лично всичко ми се струва адски кекаво и нестабилно. И водата май им е най-малкият проблем. Населението му хич не е малко. 500 000 души. Но няма шумни булеварди.
На дължина този град е над 40 км, а за да достигнеш от единия до другия му край, отнема около 5-6 часа и трябва няколко пъти да смениш брега. Освен всичко това, самият град е трудно достижим от други градове и това влияе доста отрицателно на икономическото му развитие. Но при запитване жителите му отговорили, че не биха искали да живеят никъде другаде. Така че Янджин явно си има своя чар. Я сега бъдете напълно искрени долу в коментарите. В кой от изброените градове бихте живели, ако трябваше задължително да избирате един? Оставим да чета. Хаштаг бонус. Помпей в Италия. Помпей е един от най-емблематичните градове, покосени от природна катастрофа в познатата ни история. След изригването на Везувий през 79 година след новата ера, градът е бил погребан между 4 и 6 метра вулканична пепел. Това е запечатало всичко и ни кара да усещаме, че сякаш времето е спряло в точно този момент. Градът е изключително добре запазен, но най-впечатляващите, или по-скоро обезпокоителни гледки тук, са човешките фигури, застинали в последните мигове на живота си. Открити са дори и древни графити по стените, показващи как да псувате и да се държите лошо, но на латински. В наши дни Помпей е защитен от ЮНЕСКО и е посещаван от 2,5 милиона туристи всяка година, което го прави една от най-известните атракции в цяла Италия. Той е единственото място в света, запазено в момента на природна катастрофа. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли не, давайте надолу. Но ако искате да ме ударите едно рамо в нещата, които правя, може да го споделите с приятели в социалните мрежи. Така наистина, само с един-два клика, помагате супер много, за което ви благодаря. Абонирайте се супер лесно за канала, като натиснете на кръгчето с моята снимка тук, след това червения бутон и накрая зашийте една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Имате останало свободно време, което искате да прекарате научавайки нови и готини неща ли? Добре. Натиснете на някой от ето тези двата епизода тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!